какво беше направи? Опитах се, ама има нов апдейт и не може. Защото не взема да направя той нещо това. Той ще едно към един час ще го направя. Да. Нови апдейт. Ма джойнете и двамата. О, искам да играя, аз искам да опитам, искам да я видя, искам да я яка. Ай, брато. Май е много яка, май е много безопасна, джуни ме. Константине, ко ще направим като партин, дай кажи. Лирни в тази стъп играем, джуни. Ей, виж кой яка игра. Сплит блокер инфекция. Аз стримвам. Ай, джуни ме. Big update. Банана eat. И какво ще се ядете Тази е най-безопасната игра, аз ти казвам. Трябва да ядем банани. Как? Банана. Вики, ама джойни. Банана. Не бе, джойни има в друга. Не знам къде са. Не знам къде са. Тук трябва да взимаш хубави неща. Банана ме уби. Вики, знаеш ли какво се прави тук? Какво стане с телефон? Телефона стане много як. Така, да, ти трябва да направиш. Вики, я виж колко ти го видях. Виж. Чакай. Пусти. Рене. Не ме първи напред. Sigma пуй. Къде съм според теб? Как ще... Аз ходя настрани. Някакви зе баралина. И тук някак си бана ма гледала. Ини панцини, панантини, кокосини, пионир. Каза са. Давид Шиман, искаш ли на стила Блейдрот? О, беше. О, да не ми силниш за моето най-рядко. За кой? Ще джойниш? На кой сървър? Ние нямаме хора с сървъри, които не са имаме сега. Румен май има. Ама той има и стрим. Той мене май ще. Грамон! Како? Грамон! Гарама ен мадундунг. Да. Искам да я видя. Игра на някаква игра, която... Пате, 5 часа ще ходя да го нося. На коя играй ти, бе? Гарама ен мадундунг. Джунима. Не, защо всичките ги взимам? Не, бразъс. Не вече, ама Джуни. Моя си. Еле, ето те. Don't tweak the brain rot. Брат, каква е игра? Don't tweak the brain rot. Няма да те джойна, Константине. Давид, join me. Искаш да направя да скипнеш всичкито. Ето. Искам аз да са първилети. Не, ладно. Аз е първи. Вики. Някой трябва да лепни за да джойна.
В кое? Don't wake the brain out. И Константине, защо джойнва стъпата смачка на игра? Къде има? Кой джойна? Константин! Конестин! Конестин, телефонът ми не работи, Конестин! Тя си ма. Ами не работи! Не работи, да. Начините потухички. Натисни Бомба, ка- потухички. Те няма да стане. Тъй няма да стане, а. Тъй няма да стане, ако рестартирам телефона. Ти да го няма. Абе, чуй ма как се... Кокосини балерини, кокос. Бога ти пленат се, бе. Къде е капела? Кажем ти, мама, къде ще те хвали? Кажи, съжалявам! Кажи! Мама, мокра! Брат, снулек. Че пак, от какво знаеш? Ти, бе. Ако знам. Ти, бе, ти. А, те! Не се извиня. Не се извинява. Отивам да питам. Шегувам се. Най-сетне, че... Балерини, кокосини. Добре, Извинявай. извинявай. Брат, който е тъпъй. Кажи ми защо. По-добре да игра тази стила Брейрот. По-добре даже да игра стила Брейрот. Дали ще влезне? Някога. Айде, бе, Митко. Още един път да му удариш, аз ливам. Аз си казвам. Ма ти можеш да го вземеш пак. Мога, да. Да, мога. 1,000,000% мога. При някакъв салон да краде бомбардира. Но... Не му давай. Чакай. Не, защо? И ти ме удари. Не, защо? Да. Я вижте с ка имаме. Този. Я виж ка аз имам. Това ви чуде. Бомбардело, крокодело. Този Бомбардело. това не ми трябваше. Как ти трябваше? Тебе те удариха. Другият човек ще да го вземе. Ти ме удари. Аз ще удари. Нека да бъдем истина. Той те удари. Буквално той те удари. Балерина, капатана. Да, направо. Ама аз бях дала и ти ги сложи, тя май иска да ги сложи. Дали? Навечално джуйне. О! Не. Отина майка. Балерина, Аз игра най-готината игра. Да, знам, че ще не. Едната губената, битката май. Къде трябва да седиш? Изкъса ако му стане, ето ще му стане. Да, оставя ги там, где да знам. Ето ще го ярката, ще ги фърля на спайдера. Ами оставя ги, тя ще ги види там, где да знам. Представя, че тръгнете и бързо направи. Майка е нещо тук. Сега се добираш. Какво направи?
Днеска кът ни написаха 32 кубика вода. Кой? От ВК. Колко къде? На апартамент. Що? Тук където съм аз. Що? Ами, нали отида да запиша, нали ти казах, че отивам да запиша Давид. И отида да го оставя там. И жената през това време от ВК-то дошла да запише Най-хубавото числата. нещо. Пропуск. Не. Обаче тя от 2-3 месеца не може да влезе в апартамента. Обаче ние по принцип имаме от 12 до 15 кубика вода, максимум. Разбираш? И дошла тя, обаче водата на четвъртия апартамент, защото ние сме петия апартамент. Разбираш? Тя е едната нашата е Милена, другата е Мариана, тъс отдолу, архитектката. И объркала тя и написала ни на нас 32 кубика, на жената написала 12 кубика. На тъс, дето долу. На жената кубицата. И аз се прибирам, Милена вика, Стефчо, и жената казва, имаме 32 кубика вода. Нали, някой път казанчето не се затваря, продължава вика да върви. Да, ама ние за 1-2 часа и го спираме, разбираш, казанчето. Продължава да върви казанчето водата. На тоалета. И обаждаме се, аз викам те, слушай, имаме 32 кубика, не успорвам ги тези 32 кубика, искам просто от тебе, дето е централния водомер долу, да го засечеш и викам, искам да засечеш колкото апартамента сме, викам, да видиш разликата, да не е нашия водомер да ни става, ако е развален, викам, да го сменим, да не е да плащаме тези, викам, 32 кубика вода. Нали? Ами чакай малко да засича. Ами засичам ги, обаче то вика, може би са течение на 2-3 месеца на сърто. Какви новини? Разбираш? И разликата е сега си. Добре. Обаче, нали, от дума на дума излезе, че водата е на тъс Мариана, не е нашата. От 2-3 месеца са натрупала водата и излиза, че телефона. излиза, че е Мариана. Излиза, че е Мариана. И тя вика, извинявам се, 12 кубика вода. Иначе чехте да ги платите вие, че те са 32 кубика вода. Я ли какво става? И защото ти няма как да не ги платиш, разбираш? Какво искаш от мене, бе? Не, може да, първи ми покажа. Не. Ако не бях се обадил, трябва да плата 160 вода. Извинявам се, ма извинявай се, ама ако не беше се обадил, ще да платиш 160 вода. После 3-4 месеца не нямаш да плащаш вода. Кефа е да плата наведнъж тия 160 лева и после вари търси под гола си лев. Където и милиметъра, бе. Като взех да питам от такова, тогава се излезе, че водата не е моята. Вики, искам да ти покажа нещо. Какво стана с слънча, бе? Не дарах на човека ключа, не знам. Аз ма съмнявато и нещо, защото пуснах Данче водата да върви. Тя стената е паднала, цялото ето и нещо е паднало. До бетон. На стълбището. на стълбището е паднало, до бетон е паднала цялата шпакловка. Не шпакловката, боят, направо мазилката паднала. Отгоре кое? Отгоре на моята баня. Обаче, аз като отидах, в колко часа беше, нали, и пуснах водата. На мивката, на душа. И слезе долу да видиш. Оставях го 2 часа да върви тази вода. 2 часа да върви водата. Оставях. На душа и на мивката. Нали? Ако има... А пък преди той, жената ми вика, аз водата не съм е спряла. Тръбите ми бяха подналягани, нали? Ако има някакъв теч, да тече по стената. Виж? Ако нещо... Слязах, Данче, душуите съм пуснал, работи съм пуснал. От 8 часа до 12 часа водата вървеше, грам теч няма долу. И човека вика, братле, нали, аз та чувам, че водата горе върви. Нали, сега я спря. Ще изкърта, вика, на цяло догоре до плочата, вика, ще го изкърта, вика. Всичкото, където е подкожушено, ще го изкърта и ще оставя, вика, водата да върви. Може и да не е от тебе и нещо. Видиш? Някой трава друга, ако минава от някъде, на някой. Аз ма съмнява, tos като му се пукна тръбата горе и като наводни апартамента, преди 2 години. Преди не знам колко години беше, нали, аз го бях застраховал. 2-3 години. И
дето и домоправителя, вика, водата тичеше по стените, вика, тичеше водата и от коридора направо отдолу излизаше водата, вика, навънка. И от тогава Пукна се, вика, горе тръбата беше замразена, той оставя вратата отворена и замразила се. И после се отпуснаха тези тръби и се пукнаха и водата, вика, при мен наводни, вика, всичко, целият апартамент. Даже до арматурата, моята плоча беше, се виждаше арматурата, той, нали, шпакловаха го, таковаха го. И може би от тогава стена, защото по стената течеше водата. И може би вече изсъхна и тази стена се отлепи от бетона. И вече стената вече е подкожушена и с годините пада. Сега. Той твой апартамент на ти беше. Не бе, то при мен е направо до такава степен, че арматурата се виждаше при мен. Както при търсонци са възика с мене, като мина. Арматурата, ти оставиш шпакловката, остави арматурата. Майка и 65 годишна с един голям джип идва. Една вашкарка, чак от Пловдив. Сега се направя. Сложила си, вика, гардероб, ще я кажа, ало, за 1000 лева стоиш от гумаджиница вътре. Добре, че са тия с каракачани. Стиснати до безобразие, че да ти направят апартамента и майка, и баща, и той. Той баща и се замина рано. И човека, вика, остави ключа. Ма ти с други дрехи закара ли сега? И още и турби докара. Да, но те са околата, сега ще ги закарам. Чакай, и нима ратонки с кашончето. Къде Щях са? в багажника. Ами ще Пък на майка едно яки. Минай. Ето го. Цетко, хайде. И сега тези матраци, защото са отцапани. Сега като отивам, ще взема тези матраци, Данче. И момчето вика, за 25 лева ще ми ги изчисти. Стечо, сега ти да